Мария Браткова е майсторка на брюкселски дантели. Плете ги откакто се помни. След изкарания курс преди 23 години от миналия септември е член на Дунавската задруга на народните художествени занаяти. Какво я привлича в занаята? Тя е много стара, тази дантела. И тук в България някъде след опожаряването на Калофер по време на турското иго. Тогава, понеже е западнал района и започнах да се чудят откъде да си да започнат някакъв поминък. През 1910 година занаятът се е преподавал в Калофер. От тогава започва да се разпространява в цяла България. След 105 години майсторите на брюкселска дантела в страната се броят на пръсти, но интересът още се поддържа жив. На една кука се наслагват два слоя конец, когато се плете, на двете куки също. И плете са с сувалки. Сувалките могат да стигнат и до 200 бройки и повече. За да се практикува този занаят, са нужни повече търпение и любов. Важно е да имаш въображение и идеята да оживее първо в главата. Трябва да се начерте схемата, да се избират съответно конците и да знаеш къде какво ще плетеш. Мария Браткова обича да изработва колиета от брюкселска дантела, украси за дрехи и аксесуари за чанти и пълта. Има поръчки от клиенти за шалове. Майсторката мечтае да има повече време. Вече е научила нейните внучки Десислава и Антония да плетат. Баба им се надява след време заедно да изработят от брюкселска дантела и булчинска рокля.